Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 Трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Днес лайв няма да има, но утре в 18.00 ви очаквам в стрим канала. А който не го знае, линк към него ще открие най-горе в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане! Чакай, че почна рунда. С колела сме. Велосипеди, има са смели. Оле, какво ми даде! Красота! Сега ще ви шибам, леле, ние сме два камиона тука. Елате, сладури. Не знам дали ще успея да оцеля, защото още съм с колело. Аз чакам някой... Ето, добре, този е с колело! Той се самоуби, брат, преди да го убия! Бах ти! Убих един от най-силните автомобили в играта с... Нашия защо? Това не е наш. Ти от кой си? Как сега? Мадре мия! Алонсо! Фернандо! Въй, човек! Ако остана тук катастрофалник! Майка ти! Това също го избича. Ела. Я Матео! Бе, разминах се с някакъв. Тук скачам. Мале, как съм се засилил с това чудо, ако с... Мале! Остана, то що не ме удари отзад? Имам някакво чувство, че ти си в съвсем различен сърър. А, ето така. Не. Имам чувството, че... Направих едно от най-добрите си оцелявания отново. На тебе много... Ти връзвам всеки път. Еми да, направи оцеляване. Ти да не кажеш нещо, пустиняк! Така, успех, сладури. Не ми трябва успех, трябва. Нашият отбор е най-отгоре. Динки. А, Комет Сафари, айде. Добре. Аз виждам господин, който е добър и е АФК. Ти трябва да умреш. Така, аз ли червен? Абе, банан с бананите. Чакай, забравих, че и ти си червен. Оле, не. Utility truck. Вай, оценах. Така, изтръпнах. Тук щях сам да направя много голяма глупост. Аз мисля, че имам един или два кила. Здравей, господин мотор. Потегляй. Як мотору, зубър-зубърдак. Да, де, ама... Правеше се на фака, брат! Хоспитализиран на помия. Смени си колата. Така де, мотора. Ау! Малко да ме убие. Мале! Какво ми причиниха тук, що я щях да умра за една бройка? Жълт ли си бил ти, гадино? Не бе! Не съм? Какво не бе? Нали те видях? О, не! Стой далеч от мен! Ти стой далеч от мен! Браво на моя, легендарно! Брат, това зеления защо ме гони? О, не, двама зелени. Ей, това е, брат. Хубава работа. Махам се от тука. Трябва ми репеер. Аз съм стоял и утилити трък не мога кача дори нагоре писта. Ма ти още ли си жив? Да. Този... Утилити трък. Как убиваш утилити трък без друг камион? Еми има. В смисъл, мога ми спаси живота, де щяха да ме убият. Опа, айде! Този дето искаше да ме убие, умря. Аз се махам от тука. Човек, поправка, отивам нагоре. Този се е засилил много за мен обаче. Абе, то по тунелите ли се е отдел нагоре, аз защо се мъчи по катеренето? Ами не знам. Някакъв се е засилил обаче зад мен. Кой е това? Не си ти, значи да бягам. Брат, какво искаш? Какво искаш, да умреш ли? Айде умирай тогава, що ми искаш. Искам да взе... Въй, този дебеля! Този оцеля обаче! Който го блъснах, как оцеля, бе? Се нагоре най-накрая. Асенчо. Леле, инсърджент и АПЦ, човек! А... Помощ. Къде си въобще? Помощ! Ти си с Аудито? Аз съм с Аудито. Аааа!
Кой беше? Ха-ха, монстъре! Какво направим, пич? Там съм за живот ти, гадо. Аз те убих, аз не те пипнах по принцип на моя екран. На моя екран лагна в мен и сблъска, ме. Не съм те пипнал. Ти ме уби. Гледай го сега, то червения! Много готин сервер. Аз те блъскам, ти така. Ме убиваш без дори да си разбрал, че ще ме блъскам. Оп. Айде, чао. Знаете ли какъв обаче е най-големият проблем? Че ей, сега идва зоната. И тя е някъде надолу обаче. Да, тя е много надолу. Има АПЦ и това и контендър, няма да... Да, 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 да. Знам. Няма време, няма време! Да, имам и хаут отбор. А не, това не е хаут, това е... Има време също. Мале, тя зоната е много голяма, добре. Ще се стесни. А, инсърджент имаме от отбора. Леле! Знам! Брат, вие сте! Ама чакай! Вие колко сте, бе? Помощ! Всичките само аз умрях. Помощ! Леле, бъй! Банали са, гей го той сърджент и гей го качава. Помощ! Не! Yes! Какъв е той простия, бе? Помощ! Имаме... А, другия е с... Другия е с мотор обаче. А, не, аз нямам никакъв шанс. Мале, тьо, извън зоната излизам. Да, ти да прави се съм уби. Чакай. Този сърджент, защо би половината ми отбор? Няма, брат! Защото е ненормален убиец. Това беше добър рунд, но нямаше какво да направя срещу тия, коли вие бяхте толкова много хора просто. Ало, аз съм сержанто, изобщо да го сменям ли? Аз съм с джестър. Най-начин се самоубийки, от кой цвят си? Червен. Не, аз съм син. Жалко. Раженто, не се сещам какво е, не мога така. Аудито. Ми смени го, мисля, че аудитата в играта се хлъзгали. Аз получих дългата хамър. Не, тя е от бая тежките по принцип. Сега ще видя как е. Ооо! Определено си е тежка. Истичко боли. А, виждам те. Мъртъв си. Кой ти каза? Това не си ти. Оу, този е много нисък. Някой да ми помогне. Сменям. Този е много нисък. Автобус! О, не, не искам. Ама този мап е много странен. Слизам надолу. Ха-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 
да те убия! Аз си паднах, защото се сбих със един. Ооо, гледай, джърни. Сега ще го изнеса. Чакай, ще го сплескам. Брат, what the hell? Стой, бе! И стой. Оп! Добре, убих го. Въртъв. Си бия демидж в мен. Муленце, тръгвам за него. Чакай малко нитро да включим. Моя ме уби. Така. Този дали във въздуха? Не може иначе, нали? Моя ме уби. Разбира се. Не може да се играе играта от съотборници. Леле! Сега и моя ще ме уби обаче. Оцелях. Мале, това беше на косъм. Няма да смениш или да поправиш. Търся поправка, но е някъде нагоре обаче. Като гледам останалите автомобили, препоръчвам ти да смениш аржентото. Не, човек, повярвай ми, много е добро. Знам, ама срещу пара за нищо не става. Оп! И срещу това също. А той полага. Долу! Поправка! Като ти дойде параята и си джиджи. Няма. Ние сме 5 на 3 различни. Това е с делетанте. Къде са обаче? Випър взеха. Аз искам да ги засека някъде. Е, от тука май ще дойде. Ама чакай, то парагона е от тебе. От твоите. Ей, този там силичкия. Те нямат добри коли от другите. Всички нямат. Други коли са зле. Всичко аз ги търся. Ей, то жълтия гоня. Който да подгониш и го убиеш, когато ти е по-силно от всичко. О, попитаха се да го засекат, не успяха. Ама... Няма идея, ей. Но, то пред тебе, то пред тебе, гони го. Чакай. Искат така си я сменя, бе. Наше, какво прави с това мотор? Внимай, доминатор! Линкса те подгони. Линкса е тежен, внимай. Оп! Така! Сега обаче аз съм зад него. Мизерник. Оп! Ви защо, направи такова. Оп, движение. Айде! Оцеля. Как оцеля, бе? Падна на оранжево. Нашия умря някъде. Его Линкса отново него. Ай! Западна на зеленото, пак е жив.
Фооо, той ме бати късмета обаче. Давай, давай. Да, чаках само да мине. Ела. О, я виж нашия. Не. Мъртъв. Не, имаш толкова много време. Чакай, стукейче. Няма как да спечели срещу стукейче. Той няма, да, няма как да спечели срещу нас. Твърде. Оп! Долу! Пак е жив обаче. Е, няма да се върне. Е, няма да се върне, ма пича не мога да падне. Той дори не знае как да се върне. А, има жут! Да, има скок. Чакай, бе! Не, нашия, какво прави? Мръдни, бе! Въй, то нашия човек. Бич, мръдни от другата страна на това, така. Ама нашия... Давай, не. Са пусто. Ето, изкарах го. Аз изключих чак радиото, човек, от притеснение. Мъчкай! Ей, това е. Като ми даде добра кола, виждаш какво става. Револтър. Шафтър някакъв. Какво е това, бе? А, не. Фюджитив. Аз тука ще се полигавя малко с един. Брат, аз дори не мога да убия факър, разбираш ли? Защото е с кола. Айде, карай! Карай надолу, дано не оцелееш, дано. Добре, аз направо го взривих. А, този жълтия дето, да, той падна до мене. Добре, време е за смяна. Булит. Лекичко, много лекичко. Аз искам да тествам нещо, къде си? Долу, горе, най-отгоре, средата. Най-горе съм, нас ти пуска най-отгоре. Имам нужда от смяна на тази кола. Оп! Леле! Или си камиона? Не! Кокет! Човек, дай ми само супер коли. Охо, ти умря тука. Арам зам зам. Чакай да го убия. Шивай го. Мале. Остана, бе. Нъц. Знам, че ми искате много, ама... А... Леле, рапича, как му върза оцеля? Това се, знаеш ли за кое време? Не, за контендър! Жаба, брат. Леле, жабата не знам всъщност как е. О, леле, жабата е толкова шит! Жабата е перо! Пича, ладна. Ама... Абе, то, какво прави, бе? Абе, пич, ти... Нещо май се обърка с тази кола. Ела. Няма да избягаш сега, нали знаеш, мой си. А, не изтървах те. Не, ще смениш. Трябваше да те кемпион. Имаме един от нашите с фантом. Къде има хора? Мале, нашите си самоубиха, брат. Брата, аз няма да игра тая гадна игра. В смисъл, това е малумно. Тая карта е най-ужасната от абсолютно всички. Няма по-лоша така карта. Тази карта с тия дупки отгоре, малумна работа. Ела. Ела ти тука сега на контендера да видиш как влиза той. Ела ми, бе! Ела да те смачкам! Долу! Рип. Така. Кой сладур е жив? Наляво, крива ти е предницата, може да правиш малко. Чакай, проблема е, че има... А, добре, вече са двама жълти. Отиди бога да си с стукейда, стукейда, ти си напърсиш от стукейда. Сега... Аз съм... Само, че не е челно. Мале. Моля ти се, не ми кажа, че ще се пребиеш сам. Млъкни! GG, трябва да скочиш. Може би... Ще се размина без смяна. А, браво. Контендър е достатъчно още. Айде! Долу! Така. Батя, ако беше паднал сега, докато даваш назад, наистина ще я да те признава. Млъкни! Може да се случи едно в едно. Той е с по-добро. Не е с по-добро. Добре, с по-добро е. Нямам думи, брат! Еми, GG. Това е най-добрата оффроуд, наистина. Не знаех, че е толкова тежка. Аз съм с едно поршенце. Което...
Ще сменя моментално. И ще получа... Не, о, неон, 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 неон. Красота, красота, красота. Мале, тука стана някаква много тежка верижна катастрофа. Молен ви са, мой кива, нема убивайте, гледайте, какво ви причинявате в момента. Не, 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 помощ! Вой, аз щях да умра за една секунда. За една бройка. Да ви торнадо в началото, какво да направя? То пич се е засилил за мене. О, да направя. Умря. Shadow Hex. Shadow Hex. И не ми даре кила ли, бе? Убей турбото. Убий ги. Този тук може би? Убий ги. Аз ще ги убива. Иди за камиона. Камиона, камиона. Камиона трябва да му вляза отстрани или отдолу. Мише, влезеш отстрани. Не си глупов. Проблема е, че... Как играеш, може и да си. Айде. Това, така, долу камион. Ти помага. Да, той не се усеща. Пича явно иска да ме убие много и затова. Да, в момента и аз искам да го убия много. Айде, пич! И си много глупов човек. О, оцелях. Мале, че ти върза, ако са не зри... Не ми е вързало! А не, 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 не. Оп! Че вър... Така. Това се закачи, не, не, няма, няма, неон човек. Трябва поправка. Да, знам. Това е нагоре. Ремонт? Ремонтен комплект. А де ти автокъщата? Не знам, но аз съм единствения от моят отбор човек. Сам срещу петима, срещу петима. Ей, кажи ми как да стане. Фари го на забор, на забор, фари, тира, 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 тира. Обърни ме. Давай, поталясвай го на страни. Проблем, ако му вляза под гумите, ще не, почне. Не, няма, няма, гумите му няма да те смажат, те са малки гумички. Той се е заклещил между другото, затова не може. О, обърках си копчетата. Ще убия. О, неон срещу неон. А, я се шибайте вие, аз съм единствения от оцините. Тръгвам си. Чакай, чакай, чакай. Брат, гледай как ховат към мен. Голя си да, поправката. Да, те убият. Вижда ми червея, виж го! Еми, ти си последния от сините. Няма значение! Да те пази. Помощ! Обещавам ти сега, ако не снимах с тебе, щях къде е поправката? Да те таргетвам на куче, докато не умреш. Признавам. Човек, защо няма поправка? Ма тя е надолу някъде, аз съм я изтървал. Е, са долу и две тебе, чафляк. Айде, пенди, слазай ела. Долу. Абе, тръгни, довери ми се, тръгни. Ето това е, чаках да стане. Айде бе. Дори ще оцелее, което е най-тъжно. Няма да оцелее. Ото падна на зеленото и оцеля. О, какво е това бе? Не, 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 не! Не ми взимай поправката! Той седи там, за да не ти я даде. Той си изпълни дълга към света. Не ти даде поправката. Сега не му показа нищо повече. Аз ще си ходя обаче. Пича наистина се вярва. Скочи за камиона, скочи за камиона. Чакай, чакай, ето поправка, ето поправка. Така взех я. Айде, аз трябва да слизам надолу. Камиона, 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 камиона. Добре, дай, стой да видя къде е зоната! Тя е на червеното. А. Мале. Ти си розо ли? Оцелях, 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 оцелях! Какво правиш? Качвай се! Зоната е тук! А, не, къде е зоната? Опа, на червеното е! Той е две нива нагоре. Мале, е GG. Ти си пълен. Ами объркаме! Мислих си, че надолу е червеното! Ееее! Значи ти не знаеш къде е червеното. Да! Ех, че си ти объркан! Мале, че не мога да повярвам какво. Еми объркан съм, брат! Объркан съм от живота! Виж, поне съм с 3 кила. Защо не ми каза просто нагоре или надолу? Червеното, червеното! Защото червеното е буквално, ти беше на червеното, като ти казах на червеното. Изобщо не съм гледал човек. Последната игра няма да я коментирам. Просто съм свикнал винаги зоната да е на най-ниската платформа. Упси. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, чепете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.